Здравейте, аз съм студент по ветеринарна медицина, но сега няма да ви говоря за това. Ще ви разкажа за Червения кръст и как моето участие в една такава глобална организация, може би най-хуманната изобщо в целия свят, реално промени моя живот, моето светоусещане. Но преди да започнем, мисля по-скоро малко история да ви дам. Червения кръст е организация, създадена при 147 години, като е в България вече 132, както ще забележите, от освобождението на сам. Аз съм вече 3 години в тази организация, като през тези 3 години съм участвал в толкова много акции, кампании, обучения, демонстрации, че просто няма да ми стигне времето да ги изреда, но ще спомена, например, антиспин кампании, раздаване на помощи за социално слабите, още много други, няма време. Всъщност аз съм най-активен в сферата на първата помощ, където за тези 3 години съм бил на толкова много обучения, съм водил толкова много демонстрации сме правили, но съм бил също съдия на състезания български за ученици, бил съм на международно състезание като състезател, помагал съм за подготовка на различни отбори, за различни състезания, съответно международни и национални. Водил съм също и обучение на учители и ученици в училища, които за жалост не са толкова много като глобален размер в България, което лично аз много бих желал да променим. Има още много дейности, за които жалост не съм успял да участвам, но основното сред тях е хуманността. Хуманността, което е един от основните 7 принципа на Червения кръст. Другите са независимост, безпристрастност, неутралност, единство, едно ми избяга, извинете, се сетя. Всъщност е важно, но да. Както и да е. Седмото е доброволничество, което е всъщност основното сред нас. Доброволничество. Ние всичко това го правим без да получаваме материални облаги. Ние единството, което получаваме, е да виждаме реакцията на хората срещу нас, усмивката и знаеки, че сме им помогнали, реално ние ставаме една идея по-добри хора. А точно ставайки по-добри човек по човек, според мен и света става по-добър. Благодаря.